Стоян Пенев, който ни слуша в Ниагара, Съединени американски щати, пише: Ники, поздрави на групата с прекрасното име Българи. Желаем на добър час. Благодарим. Благодарим. А сега добре дошли и на група Българи. Той ме. Да, чуваме. Много ви се радвам. Трябва да ви кажа, че освен жицата, която се усеща в това, което ни показахте до момента, вие имате и добри гласови данни, вие имате и много добро пеене като цяло, защото ние знаем най-вече рок динозаврите, нали? Аз съм от времето. Добре, ами много благодаря. Благодарим много за хубавите думи. От мене много благодаря, аз съм певеца Ники. Горизонт. И в нощта съм с вас, аз Николай Атанасов, мои и ваши гости са Николай Иванов и Бисер Кирков от група Българи. Малко преди новините ни писа Александър Енев от Чикаго в Skype. Ето какво пише той: добра нощ на вас и на всички слушатели. Александър Енев от Чикаго, слушам с интерес вашето предаване. Поздрави на момчетата, за първи път имам честа да ги слушам и с ръка на сърце мога да кажа, че свият уникално. Много ми харесаха, нека продължават същия дух. Продължавайте напред и нагоре и много успехи ви желая. Но въпреки всичко, албумът е много хубав, ето вече и реакциите на повечето от слушателите подсказват това. На български предполагам, че след като се казвате Българи като група, явно ще пеете само на български. Бисере. Точно така, да. Това ни беше... Няма отстъпление от това. Двамата разбрах преди малко, докато вървяха новините, че сте заклети освен рокаджи и рокери. Тоест моторджи, казвам на български. Да, да. Заклети. Заклети моторджи. Сега в това време карате ли? Пак ли карате мотори? Ами, честно казано, аз да. От време до време. Това е вокалиста, Ники Иванов. И по-малумен, нали... В тези условия си е самоубийство, но като ви влезе бензин там на едно място, няма излизане. Така е, да. Да, еми, тежка е тя. Имаме слушател на телефона. Здравейте. Здравейте. Познаваме се, Нико. Не съм от този род музика, но съм израсла с такава музика. Иначе известна съм като народна певица, академик Любка Рондова. Поздрава, че си поканил тези младежи. Направи ми впечатление и ме зарадва това. Първо, че най-после българско име носят, а още повече ги поздравявам за това, че ни писна от My Love и Everybody най-после на български да пеят. Пейте на български, бе хора, бе, не се срамувайте. И все повече в нощен хоризонт, все англосаксонска, все американска, а бе национално радио ли сме, бе Нико. Поздравления, поздравявам Драго и му благодаря за записите, които ми прави студията и така. Поздравления, стискам ви палци и ще ви слушам. Успех на момчетата, на групата. Много ви благодаря. Сърдечно благодарим. Вики, поздравления, че ги поканите и момчета. Бе, давайте им повече простор. И то на български. Евала, а на Драго утре ще му се обада. Всичко до приятни и щастливи празници и добра година и за вас. И за всички българи по света и у нас. Всичко добро от мене. Жива и здрава. Любка Рондова, известна българска народна певица, която е ей почитателка на рока, независимо от всичко. Сега, за да чуем една малко по по-различен начин смесена песен, където гласа доминира, ще чуем една чисто рокерска песен. На две колела се казва тази песен. Точно да. Така. Тя олицетворява нашия живот. Саймън Скоби Бисер много добре ме разбира. Моторите са за нас нещо като религия. Значи има две колела, скорост, вятър, каски. Нали знаете за щастливия моторист, мушичките между зъбите. Да, усмихнатия моторист може да се познае по мухите в зъбите.
Ами те, по принцип всички са ухилени, но тези с плътните каски като мене няма шанс за мухичката. Така, Цветан Цветков, добра вечер, напред момчета, имате двама нови почитатели, Румяна и аз. Румяна е неговата дъщеря. Желаем от сърце скоро да ви видим по световните сцени. Благодарим. Живот и здраве. И аз ви го пожелавам. От неговите остава Божиите уши. На две колела с група българи. Свободен по пътя летях.
света. Слушайте Нощен хоризонт. Продължаваме разговора с момчетата от група Българи, Ники и Бисер. Албумът вече е факт. Премиерата чука на вратата след броени часове в София и след това обаче столицата. Да, вярно е, че доста хора живеят в столицата, като че ли половин България, но рока се харесва и извън столичния град. Така че предполагам, че планирате някакви срещи с публика и бъдещи ваши почитатели в по-малки и по-големи градове. Не бързайте с отговора, тъй като имаме връзка с слушател по телефона. Добър вечер!